Сега ще проверим съветския комплект 50-грамката. Какво ще покаже с китайската тара? 1/1000 от грама разлика. Никой ни е обещавал, че тия двете са точно убийствен резултат. 20 грама. 1/1000 от грама. Я показва супер точно. Има разлика от 1/100 от грама. Отново убийствен резултат. Точност до 1000-та от грама. Много убийствен резултат. Точност до 1000-та от грама. Много 2 грама. Везна за 20 на левел просто побърква. Точно 1 грам. Да и дигнем левела на теста. Кове половин грам. 200 мг. Точност до 1/1000. Приема се за десятката. Точно 2 мг. Пардон. 0,2 грама са 200 мг. 1/10 от грама. 1000 мг. 20 мг. Да продължим с гърчат. Ключен резултат 20 мг. 50 мг. Кове. Това въобще... отрази го. Я да го преместим на средата. И това го закова. Това е везната. 1/100 от грама. И съответно нейната тиглилка. Точно в десятката. С погрешност 1/1000 от грама. И тук с погрешност 1/1000 от грама. Просто убиец.